Уважаеми господин председател, също уважаеми колеги народни представители, във връзка с предложението, което направихме, което комисията не прие, то е по член 87, точка 3 да отпадне от досегашния закон. Искам да дам някое разяснение. Няма никаква политика, няма абсолютно нищо, което е свързано с дейността на политическите партии. За какво става въпрос? Май месец 2019 е създадена тази точка 3 в член 87, която казва следното, че всеки един, който притежава късоцевно огнестрелно оръжие, на 5 години се подменя разрешителното, подновява се, трябва да представи протокол при подмяната, че е изстрелял 50 боеприпаса, минимум. Това е един абсолютно безсмислен и ненужен текст. Абсолютно безсмислен и ненужен текст, който не носи нищо, освен първо, това, което носи е допълнително усложняване на административната тежест и процедура върху притежателя на дадено оръжие. Второто, което е с нищо, не подобрява качеството на съответния носител. Когато бяха дебатите в комисията, колегите дадоха един аргумент, че ето по този начин хората поддържали формата си и че по-важното е, карали са курсовете, когато са придобили правоспособност при един калибър и един клас оръжие, а след това, виждате ли, те са купили друго оръжие и трябвало за това да се упражняват върху него. Крайно несъстоятелно, по една проста причина, ще ви дам следния пример, който е по така приемлив и за тази част, която не разбира от оръжие. Когато извадите вашата шофьорска книжка, вие карате курсовете на един тип автомобили. След 10 години вие подменяте книжката, карате съвсем друг тип и клас автомобили. Това означава ли, че трябва наново да карате курса? Не. Това е едното. Второто, по същата тая логика, когато се карат курсовете шофьорските, т.е. се подменя книжката, когато изтечат 10-те години, логиката на този член 3, на точка 3, която е, трябва да отида да взема, ако се направи тая аналогия, да взема от авторизиран там бензиностанция или сервиз, съответно, че са минали еди колко си хиляди километра. Абсолютно несъстоятелно, не нужно на никого. В този текст понамирисва, искам да го кажа по-деликатно, за едно така леко намигане и толериране на търговците с боеприпаси. По една проста причина, че притежателите на късоцевно оръжие са доста, някъде около 138 000, по 50 патрони съответната сума, която е различна за различни боеприпаси, сметете вие за какво количество пари става въпрос. Това е предложението ви, моля внимателно да го обмислите и да подкрепите отпадането на този текст. Благодаря ви.